12-13 дека обработваме тази година. Домат, краставица, подправки босилик, зеле в момента, ряпата, ягоди, коджибери, морков и царевица, сладка и тази старата, традиционната бялата царевица. Общо, освен нас тримата, сина помага и си вземе още там две жени. Само когато имат много голям напад. Стопанството ни е в процес на сертификация. Тази година ни е втора. Сертифициращата организация Австрия Биогаранти. Ползваме главно произведени от нас семената и когато се налага си купуваме сертифицирани семена, биосемена. Пръскаме само с одобрени и разрешени препарати за биологична защита. Правим се отвари от коприва, от тютюн за зелето, пак също въшката за пръскането. Използваме пак само и единствено торове, които са одобрени и сертифицирани за биологичното производство. В случая нашите торове са на база водорасли. Само единствено с тях ториме. Нашите продукти се намират само единствено на фермерските пазари. Сряда на Иван Вазов, събота на Римската стена. За другия сезон ще направим онлайн магазин. Сега има само Facebook страница и телефони. Те са много неща. Значи фермерските пазари в самото начало ни спечелиха с атмосферата. Коренно различна е атмосфера. Тази атмосфера се поражда от производителите, поражда се и от клиенти.